Марийке, Марийке, хайде ставай вече. Ех, мамо, тъмно е още. Тъмно е, ама днес е Игнажда. Имаме много работа да свършим преди слънцето да е изгряло. Ставай. Добре, ставай мамо, се обличи. Хайде ставай и се обличи и иди да замесиш колачетата. Пък аз ще изчистя огнището. Добре, мамо, да не забравим едно да оставим за бъдни вечер. Няма да забравим, няма. Ставай. Замиси тук в нощовите колачетата, пък аз ще ида да разпилея пепелта около къщата, да ни заварди късметят и на кръстопът да няма болхи през лятото. Няма вълхи през лятото и късмета в тая къща да си остане. Браво, Марийке! Хубаво си умесила тестото и колачетата хубави са се получили. Добра къщовница ще стане от теб. Но трябва да помниш, че ако се случи по Игнаш ден да не си родила, къщна работа ни трябва да хващаш, за да ти е леко раждането. Ти покрий тестото с месала да втас, пък аз ще ида да видя баща ти какви ги върши от сутринта. Взема да ставам и аз вече, че да свърша нещо, да запаля огнището ли? Я, тая моята стопанка, много рано си станала. Станала я. Днес нали е Игнаш ден? Ти нахрани ли животните? Хвърлих на кокошките от житото, дето говори с нощи. И ги загърдих с червения пояс, да ни ходят да снасят яйца по комшиите.
Ще сложа и някоя пара в кисията, та да е богата годината. Хубаво и за кокошките, и за парата. То на нас сега яйца не ни трябват. Ама на Коледа каква баница ще ти направя? Е, знам аз твоята баница. Майсторка си ми ти. Абе, ти мене ми остави. Ами да видим тоя поспаливец какво ще го правим. Хайде, Петко. Хайде, ставай вече. Ставай. Кое време вече е станало? Ставай. Забравим, че е Игнажден. Значи, днеска цял ден дома ще си стоим. Дома ще си стоиш. Сега върви се изми и иди при кака ти да видиш дали не трябва вода да й се донесе. На никой дължици ни не остави. Имаме си от всичко. По-малко, ама е достатъчно. И към тебе добър беше. Доста стока направи и продаде, Кире. Право казваш, Булка. Добър беше Господ. Дено по лазника и тая година е добър човек и спретнат стопанин, та да ни върви като миналата година. Добър ще е, добър ще е. Аз още вчера поканих майстора Танас, а той е добър човек и голям майстор. Зато и гледай добре да го даруваш. Чичо, Танас ли ще идва днес? Абе ти още не си се облякал и като чу, че ще идва чичо ти Танас и се зарадва. Грейнаха ти очите. Ами, той знаеш, че не те забравя тебе. Хайде бързо отивай да помагаш на кака си. А ти за даровите не се тревожи. Аз и нова риза съм извезала, и чорапи нови съм изплела, и кърпа съм приготвила. Подобаващо ще го дарим. Браво, браво. Добре си направила, той майсторът нас заслужава. Те, право думаш, ама аз да ставам да слагам масата, че кое време стана? Thank you.
птиците. Някаква маса сте наредили. Браво, и виното си съсетил да налееш, че то не ми остана време. Браво, браво. Ще да се премина, че токувиш по лазника. Дошъл да викам децата да дойдат при тебе. Да, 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 че той всеки момент. Марийке, Петко, я бързо да отивате при баща си на масата. Айде, бе, къде ходите? Идем, идем. Всичко истина. Сядай. Нататък. Ох. Айде ви, жена, само тебе чакаме да запалим свещта. О, ми то едно ли да го свърша и погънките сме забравили и сламата за полазника носа. Ай, сега може запали я. Тая свеждица, което ни изгори тази вечер, ще я запазим за бъдни вечер. Ще я сложим на трапезата заедно с житото. Да. Я, някой чука. Дано да е по лазника, върви да видиш, да го посрещнеш. Е, да видя. Върви, върви, дано да е по лазника, да го посрещнеш. Айде бе, майсторе, добре дошъл. Кога те чакаме? Да ви е честита младата година. Благодаря. Заповядай, заповядай, че ни чакат вътре. Майстор, а те на... Славите ли млада Бога? Славим, славим, славим. Добре си ни дошъл да ни е честита годината. Сполагай ви на вас, че ме поканихте. Я, Марийке, колко си пораснала? Млада жени не си станала вече. Малка ни още момата. Идей. Не бързай. Малка, малка, ама всичко вече може да прави. И колачетата тя изпече тая година. За станиника кравая ще направи за бъдни вечер. И до година сигурно с лазърките ще ходи да лазарува. Тъй, тъй. Сполай ви на вас, че ме поканихте. Ама и ти, Петя, колко си пораснал? Скоро как си ще надминеш? Я да видим какво съм взел тук за теб. Хайде, стига приказки, да сядаме, че гозбата е истина. Тя, гозбата може да почака. Като гледам, и тази година стопанката добре се е потрудила. Ами ти, стопанки, кажи, къде да сложим съчките? Ей, тука пред огнището. Много пиленца да се изгрюпят тази година и кокошките всеки ден по едно яйце да снасят. Колкото искрици в огъня, толкова пиленца, толкова агънца, толкова яренца, толкова теленца, толкова яйца, здраве и берекет в тая къща. Амин, дай Боже! Амин. Дай Боже, дай Боже. Жив и здрав да си, майсторе, че и тази година дойде в дома ни, да ни е пълна къщата. Дай Боже. Заповядай. Хайде вече да сядаме. Аз да взема да прикади. Прикади, прикади.
Хайде, да сме живи и здрави. Бог здраве да ни дава. Амин. Заповядайте. Тая свещ, житото и орехите ще запазим за бъдни вечер. Хайде, майсторе, ти си ни полазника, ти разчупи питката. Я, Марийке, на теб най-голямото парче се падна. Ти ще имаш най-много късмет през годината. Дай Боже. Айде и на Петю. Да порасне голям и той тази година. Ще да порасне. Живи и здраве. Айде и на теб, стопанки. Ама пуганките как са се разпукали. Да. Тази година все женски пиленца яганца ще имате. Тъй, тъй. Както го казваш, така да се случи. Живот и здраве да имаме в къщата. Хайде сега заповядайте. Та, на тебе, на здраве. На здраве. На здраве, да сме живи и здрави. Да, Боже. Хайде, стопанки, на тебе. Повядай, хъпни си. Снимате лъжиците и почвайте. Маска.